Тук, скъпи приятели, следваше кадър как славам картината в вана, в бушчето или каквото се нарича това нещо на клиента ни. Но, май как фанах ключовото в движение за 7 сутринта. Както да е, но вана беше в окаяно състояние. Много зле положението, затова реших да не го снимам и направо прескочих няколко стъпки. Да, ето ме 7 сутринта в подземния. Как подземен гараж, просто в гаража, скъпи приятели, въобще не е подземен, ми си е направо. Да, с вас какво става? Вие как сте? Мислите, изпълнена, 7 часа доставих картина на клиент, много хитро от моя страна, ама какво да правим? Просто нямаше как човек, нямаше търпение да види картината и освен това просто нямаше как. Защото момчето работи и е на 2 часа път тук, така както е, връщам се, защото Лидия е будна, но ясно, че се будих всички аз. Няма как да излезна тихо като нинджа, скъпи приятели, трябва да всички да чуят, че Кристиан става сутринта и носи картина. И така, Лидия е будна, Молито е будна. Пием едно бързо кафе и отиваме към галерията, скъпи приятели, защото имаме други поръчки, ще видите останалите картини, също така са много яки. Имаме един портрет, който ми е супер много любим, по-късно ще го изпратим или може би Лидия ще го изпрати сама, защото аз трябва да съм в галерията. Но ще го измислим. 7 часа сутринта картина. Знам, че сега ако работи от 6, като толкова Кристиан стига, че само рисува и едно нещо не мога да прави, просто да стане 7 сутринта. 7 сутринта, айде! Здравейте и на следващия ден. Днес Крис е в галерията, но аз имах малко работа сутринта, така че ще отида да го видя малко по-късно. Сега обаче съм се разбрала с две мои приятелки и отиваме отново да гледаме фестивала, понеже той е 3, всъщност 4 дни го правят тук в града. Така че отивам с моите приятелки, защото преди малко погледнах кадрите, че не сме заснели вчера много добре. Днес ще пробвам да застанем на по-добро място, за да успеем да заснемем много-много по-хубави кадри и да видим дали ще успеем. Също тръгвам, понеже моята приятелка бързам, моята приятелка ми звъни, закъснявам както винаги, но да, ще ви покажа още веднъж готиното шоу. Кадри. Днес е събота и е пълно навсякъде. Е просто много хора. Не знам дали се вижда от това слънце. Този влог ще видите една картина, която е специално поръчена от един много готин човек от България, а именно Чудомир Григоров. Това е човек, който участваше в Игри на волята, мисля, че 2020 година, във втори сезон, и този човек направо изкърци този формат. И преди малко, между другото, ли ми показа едно видео, в което също точно той помага на момче, което се казва Самуил, да отслабне от 270 кг. До 90 кг, което е истинско чудо и което само говори къв професионалист. И това не е, защото Чудомир е поръчал картина от мен, скъпи приятели, защото просто влезнете в социалната му медия или видите в YouTube и самото видео за тази история, ще видите за какъв човек става въпрос, което ме прави супер много горд, че такъв човек ми е клиент. И накратко, при няколко седмици Чудомир се свърза с мен и ме помоли да направя портрет за неговата дъщеря. Ще може да видите снимката след малко, която той ми изпрати. Бяха направили една уникална фотосесия на
на Nintendo. Картината е готова, ще я видите с малко блокирана и секнала и след малко я пакетираме и я шипваме към България. Между другото се забавих доста с тази поръчка, но в лично съобщение съм обяснил каква е причината. Сега, скъпи приятели, можете да видите самата картина от по-близък план, да може да видите детайлите, блака и всичко останало. След това пакетираме, шипваме, а след това, скъпи приятели, може да останете с нас, ще видите, не знам къде са вече, персонализирането на една огромна скулптура лов за друг клиент, скъпи приятели, за което също съм много възпомогна. Айде! Невероятно стана малката. Браво, Любов! Сима си! Гордея се с тебе, наистина и аз се радвам. Какви готини клиенти имаш? Между другото, всички клиентите ни са страшно уникални хора, за което сме много щастливи и много горди. Страхотна е Любов. Много е сладка малката. И много хубаво нарисува, наистина. И сега е време да бъде опакована тази картина и изпратена най-накрая. Най-накрая. Колко прилежно и нежно я опаковаш. Това са твоите бебенца картините. Финална стъпка, глупости, финална стъпка, още 5-6 пъти ще препакетирам сигурно, за да е по-сигурно. Но една от много важните стъпки, най-важните стъпки всъщност, е сертификата за оригиналност, който вече е подписан. Както някои визитки от нашата галерия, не че ни знаят координация, но пък е готино да си имаш визитка от даден бизнес. Ако един ден решат да дойдат в Англия, да знаят къде се намираме. Да, знаят къде се намираме, за да може задължително да се видим. Леле мило, как я опакова тази картина, направо не знам. След час по-късно вече е готова, пакетирана. Сигурно ще му трябва около час и на него, за да я разопакова. Но по-добре така, отколкото да не е достатъчно опакована, защото все пак отива в България, а там малко ме е страх от самите куриери и доставчици, така че аз да си знам по-добре. Така че да, отива и разшипваме картината. Картината ще се вози на задната седалка, защото е специална. Здравейте и от мен, и аз да се включа в това видео. Само да спомена, днес е 7 септември и тук в Англия дойде изведнъж лятото. 26 градуса е днес и това си го представете в България 33-34. Направо не можем да повярваме с Крис колко е топло, но едва ли ще се задържим много дълго това време. Сега отиваме да изпратим картината. Мило, искам само да кажа, че много се гордея с теб. Картината стана уникална. Просто едно към едно с момиченцето. Тези цветове, абе, много готина. Надявам се на прекрасното семейство, което си я поръчаха, много да им хареса. Току-що пристигнахме до Delivery компанията, за да пуснем картината най-накрая и се наслаждаваме на вятъра, който ни разхлажда в момента. Само още нещо искам да спомена, че по-късно в това видео ще видите и една скулптура, която едно момче си поръча и дано да успее да му заснема реакцията. Извинявай, че те прекъсвам. Дано да успее да приключа днес. Да. И тогава ще видим за реакцията.
И да, иначе скулптурата вече е вкъщи. Сега остава Крис да си я направи авторски, както той си знае. Ще се получи много готино, сигурна съм. Все пак това талант се гордее с тебе. И за тази готина картина, която нарисува, просто... Картината вече е изпратена. Yes! Да. Гордея се с тебе, любов. Наистина много ми харесва картината. Дъщеричката на Чудомир просто е толкова сладка. Една малка принцеса и наистина мило ти я нарисува. Едно към едно, получи се много готино. Наистина се надявам, че Домир и цялото му семейство да харесвате много картината. Да, нямаме търпение да видим каква ще е реакцията ви, така че пишете ни, моля ви, след като я получите. А през това време ви, скъпи приятели, ако се нуждаете от фитнес съвет, програма или каквото и да е, може да погледнете профила на Чудомир Григоров, защото наистина човек си е професионалист и не е платена реклама или нещо такова, просто е достатъчно да видите снимките му и ще се сетите за какво става. Просто така че да, ако имате нужда от нещо такова, то е вашия човек. Той е човека, обърнете се към него, той наистина знае какво прави. И така, ние продължаваме напред, следващата стъпка ще видите след малко. И нека да видим реакцията. Реакцията на майка и дъщеря. О май гаш! Чакай, моли! Е, защо изгасна мама? Помина шума! Ей! Къде са? She was here before you! It's okay! А не се познаха! Не се познаха! Bobby, this is your mother, Bobby! Моли! Моли! Oh my gosh. That's your mom. That's your mom. Molly. Bobby. Bobby. Bobby, Molly. Molly, come back. Molly, what's this? What's this? Wow. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Oh my god. Molly. Батко е толкова работен и ние изчака да заснемем началото. Оле, много готино се получава. Да, пиши Дейв, името на клиента. А, името на клиента? Да. Много готино. Започнах, защото много мириш и не искам да дишиш такива. О, обичам те. Чакай да го снимам целия. Ей, много е гусарски. Но не е много ясно, не си не така бяло знаеш направо. Обаче ти наистина си му написал името. Да. То много се скефи. Супер е. Ами това е, приятели, началото. И ще го... Ще видите края вече. На светло. Да, сега ще стане тъмно. И няма се видим. Така че утре на светло. На немиришето любов. Да. Всичко помещам. Добре, любов. И как? И една бърза разходка за принцеса Моли. Точно, излизаме. Днес беше също голяма лудница, но няма да влизам в подробности. Искам само да ви покажа. Скулптурата е вече готова. Тук обаче не знам дали се вижда много добре. Кетчовете си скулптурата. Да, мило. Ето вижте, Крис си направи неговите кетчове. Да. Скулптурата е важна. Изпратихме картината, ето скулптурата. Не можахме да заснем, защото я правихме тъмно, скъпи приятели, но ето е готова. О, заснех малко. А да, ти се заснемиш другото. Ти ли няма да заснемеш? Уникално си. Това е най-якото място за презентация, не в галерията. Да. Но, както и да е, това пред пише Burns, което му е фамилията на момчето. Тук пише инфо за самата скулптура. Майко, тук пише други неща. Добре, нека да тръгваме също. Ние отиваме към галерията. Да, ще ми надаваме на Дейв. Момчето, което си поръча скулптурата, днес ще той да си я вземе. Между другото, аз не искам да дадам, много ми харесва това. И на мен много ми харесва, любов, наистина много готино да, се получи. Това е прави, като беше чисто бяло, само с 2-3 надписа, стоеше много стилно, между другото, бяло аксент. Я карате. Вие как сте? Аз не мога да се видя. Много, много готино се получи скулптурата. И така, сега отиваме към галерията. Хайде, любов.
Сега отиваме към галерията. Крис да даде скулптурата на момчето, след това ще му прави татус. Аз имам малко работа да свържа по едни магазини, така че ще оставя момчетата, но ще се пробвам да заснема на Дев реакцията. Това не от най-емоционалните хора. Ще даже Дейв е, колкото и да го обичам, то е супер дърво. Той е клиент от 6-7 години някъде, целия нарисуван. Той така и се смее по такъв начин. Е така нещо, говори, гледа му. И ти се чудиш, нещо ли му е смешно? Дейв си Дейв. Да, но без значение, мило, не може всички хора да са емоционални като нас. Да. Така че всеки човек е различен и прекрасен сам по себе си. You like it? Yeah, awesome. Okay. It's so nice. Oh, awesome, man. And just look at here. And Dave. Oh, awesome. This is Dave's culture. I cannot touch. Awesome, man. This weekend, bro. It's neon gloves, so it goes, so if you go like a fancy light somewhere. Awesome, mate. This is speaking to your main man. You can increase the noise by any other. No, there you go, babe.